През настоящата 2025 година Топлофикация Бургас инвестира основно в профилактика и ремонт на главната топлопреносна мрежа и уредите в абонатните станции. Целта е непрекъснатост и подобрение на топлоснабдяването. Залагаме на нови инвестиции, насочени към устойчивост. Това посочи директорът на дружеството инженер Христин Илиев. Най-голямата инвестиция до момента е новоизградената мощност в когенерацията. Благодарение на нея ще се постигне намаляване на разходите за производство на топлинна енергия в водогрейните котли и увеличаване на комбинираното топло и електропроизводство, посочи инженер Христин Илиев. От един нормален кубически метър газ изразходен произвеждаме два вида енергия, два компонента. И електроенергията доста не помага, тъй като всички знаем, че цената на електроенергията вече е доста висока, продажната цена, и това не помага много. Вървим в тая посока така доста смело, и аз ви казах преди малко, тази година от 1 март или 15 март, точно сега не се сещам дата, когато пуснахме още един когенератор с доста голяма мощност по системите и законите в КЕВР. Това се води заместваща мощност. Тоест, пускаме един нов генератор, намаляме от другите някои от по-неефективните, които са. И това всичко се прави с тази единствена цел да се повиши ефективността. И освен това, борбата с въглеродните емисии също е така на преден план. Газта също, за газовите двигатели също плащаме въглеродни емисии, но те са доста по-малко, отколкото другите източници. Всички направени инвестиции до момента целят да се намалят производствените разходи, като се повиши ефективността на топлоснабдителната система към крайния потребител. Това е и причината да се търсят алтернативни източници на енергия, които на първо място са щадящи към околната среда. Ние се стремим да запазим топлоснабдяването, което икономически е най-изгодно на нашите потребители, посочи директорът на Топлофикация. От дружеството напомниха, че летният период е изключително подходящ за подмяна на уредите с дистанционни. Това автоматично премахва изравнителни и прогнозни сметки, а домакинствата плащат в месеца точно толкова, колкото са ползвали. Допълнително удобство е, че отпадат посещенията на инкасатори, за които иначе трябва да се осигури достъп за коректно отчитане.